Някога, много отдавна, когато ромите имали своя държава, сред тях живеели така наречените звездни гадатели. Те предсказвали бъдещето по звездите. Това място се наричало Арен. Там бедността била непозната и всички били равни. Границите на Арен били гостоприемно отворени. Но, както във всяка приказка, хубавите неща имат своя край. Той започва с пристигането на гопаятите, които ромите нарекли ракшаси. Ракшасите ненужно избягвали звездните гадатели, които не се взирали в ничие бъдеще без позволение. Бавно с годините ракшасите създали разграничение между хората и техните професии. После въвели свои закони и религия. И така превзели земята и хората. Тогава звездните гадатели се събрали на съвет. Каква съдба очаква човеците? Един от тях трябвало да се пожертва. Никой не знаел какви ще бъдат последствията. Златното правило не било нарушавано до тогава. Един възрастен и смел рома на име Дързаная Лабхате се изправил и казал: вече съм на 110 години, свивайки рамене. Не изглеждал на повече от 40. Косата му била черна, а лицето без бръчки. На другия ден, когато отишли да го видят, той бил грохнал старец. В очите му имало сълзи, когато им предал посланието на звездите. Ракшасите няма да се задоволят само с Арен. Тяхната алчност ще разруши и човеците, и земята. Тогава ромите решават, за да спасят бъдещето, да напуснат Арен и да пазят земята. Така бъдещето станало несигурно за всички нас, човеците. Но ние можем да разказваме приказки. За вас лъжа, за мен е истина. Tumba la la, tumba la la, tumba la laica, tumba la